Това е текста, който не съм избрал конкретно за тук, но понеже проповядвам по Римляни, и това е пасажа, който се пада. До тук съм стигнал, затова и съм избрал този текст. Какво се случва малко преди това в Римляни? Това е много важна и много силна 8 глава на Римляни. В нея Павел написал много силни думи, вдъхновени от Бога. И малко преди това той казва, че няма никакво осъждение за тези, които са в Исус Христос. Първи стих. И понеже тези, които са управлявани от Божия дух, те са Божии синове. Това го казва в 14 стих. И в 28 казва един стих, който всички ние знаем. Или поне сме чували. Но знаем, че всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога. И доста често го цитираме до тук. Но той продължава и казва, които са призвани според Неговото намерение. И този стих доста често в трудни ситуации аз съм си го припомнял. Изникнал е в моя ум, в моята глава и ме насърчавал. И не съм виждал изход от ситуации, но Бог е давал изход. Защото Той е верен. И Павел от 31 стих до 39 пише за огромната сила на Божията любов. Бог, който обича. Бог, който даде себе си за нас. Бог, който е широк. И така, мите един амвон трябва да сковеме. Ето. Подтикнат от тези думи, които Павел пише, в мен се надигнаха няколко въпроса. Разбрах, че Бог обича човека. Разбрах, че нищо не може да ни отдели от Божията любов. Разбрах, че Неговата любов има огромна сила, която никоя друга сила не може да я пребори, не може да я победи, не може да я промени, не може да направи нещо, че да спре тази сила да действа към нас. И аз се задавах един такъв въпрос. В какво се изразява Божията любов към нас? Да, разбрах, че първото основно нещо, че Бог иска ние да сме на Негова страна и Той да е на наша страна. Да бъдем от един отбор. И кой не иска да е от отбора на най-силния? Ние искаме да сме в отбора на най-силния. Нали? Всеки обича различни видове спорт. Снощи гледахме хандбал. За съжаление, най-силният отбор разбрах, че отпаднал. И се бори за 11-то място ли беше? Някъде там. Но все още е един от най-силните. Кой не иска да играе в отбора на най-силния, за да победител, за да не бъде победен? Ами аз искам да играя в отбора на най-силния, с най-силния. И този най-силния е Исус Христос. Защото никой и нищо не може да го победи. Дори смъртта. Защото Той е Бог. Доста често ние се страхуваме повече от дявола, от болести, от страхове, от притеснения, от някакви заплахи от хора, отколкото от Бога. Този, който може да погуби и душата, и живота, и абсолютно всичко. И този, който може да запази и живота ни, и душата ни, и абсолютно всичко. Затова може би на момент трябва да си припомним кой е Той. Кой е Той? С главна буква Той. Богът, Царят на небето, на земята. Този, който ни спечели за себе си. Да бъдем от Неговия отбор. Но Бог препоръчва, в Римляни 5 глава 8 стих се казва, но Бог препоръчва своята любов към нас в това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Представете ли си? Тогава, когато ние сме били врагове,
грешници и сме мразили Бога, Той даде живота си за нас. И това е най-голямата сила. Не е сила да мразиш, не е сила да убиеш. Сила е да обичаш и да спечелиш другия. Христос пожертва себе си не за нас само, а за абсолютно всички. За абсолютно всички хора. Дори и тези, които го отхвърлиха, дори и тези, които го презряха, дори и тези, които го биха, дори и за тези, които го предадоха. За абсолютно всички. И интересно, че Той ги обикна и ги възлюби до край. Какво означава до край? До там, че всеки, който откликне на Неговата жертва, той ще бъде спасен. Всеки, който изповяда Исус Христос за Господ и повярва в сърцето си, ще бъде спасен. Да, Той даде живота си за всички, но има условия. И ние трябва да откликнем на Неговата любов. С любов. За съжаление, не всички откликваме с любов. Някои откликват с омраза. Споделяме това, което Христос е направил за всички нас, на хора, които не са чували за Него. И те се огорчават, намразват още повече. Дори започват да хулят Бога. Обаче искам да ви разкажа една история. Историята за болното сърце и историята за любящото сърце. И това е история на един кардиохирург, наречен, който се казва Владимир Алмазов. На видно място в неговия кабинет държи една стъкленица, в която съхранява едно сърце. Истинско сърце. Когато бил още студент в 4-ти курс в клиниката, постъпило момиче с много тежка диагноза. Остър инфекциозен ендокардит. Това е заболяване на сърцето. Това заболяване било с много висок процент на смърт. И лекарите смятали, че случая просто е безнадежден. Тъй като от опит са виждали, че хора с такава болест почти не се излекуват. Прегледали абсолютно всички специалисти, отишли при нея, прегледали я. В това число и младите стажанти. Сред тях имало един талантлив, много внимателен младеж, който силно се е заинтересувал от случая с това момиче. Той не измислил революционен метод за лечение. Той просто се влюбил в момичето. И започнал всеки ден да посещава болничната стая. Да се грижи за нея, носил и цветя. Умиращото момиче също се влюбило в нея. И започнало тихичко, едва забележимо да оздравява. Те се оженили, родили им са деца, на сребърната сватба поканили лекуващия лекар. Когато след още много години жената починала, тя завещала своето сърце на същия медицински институт, в който някога срещнала любовта и оздравяла. За да помнят всички, че болното сърце се лекува с любящо сърце. Това е принцип, който нашия Господ Исус Христос е заложил. Ако искаш някое болно сърце, наранено, ударено, да го спечелиш, обичай. Обичай го. Това направи Христос за нас. Ние, които сме болни, грешни, врагове на Бога, с болни сърца, мразещи, Той не ни обвини. Той не ни уби. Той ни обикна. Обикна ни до край. И ни откри своята любов, показания с грижа, с внимание, с търпение, с нежност. И ни чака. Дълго ни чака. Лично мен ме е чакал 22 години. Аз, когато бях на 22 години, повярвах. Някои от нас са израснали в вярващи семейства и са благословени, и сте благословени, и ви благославяме. И това е страхотно. Обичайте Бога. Обичайте го, защото
Той ни обича много повече, отколкото ние Него. И заслужава малко повече от нас. И поне сме длъжни да му отдадем. И тази история това е действителна история, много ме трогна. Защото това е принципа. Бог ни обича и така ни изцери и ни спечели. И го доказа на кръста. Като не само ни обича, ами направи крачката до там, че даде живота си за нас. За всеки един. Как обаче го направи? Като ни възлюби до край. Абсолютно до край. Не на половината път спря, а до край. Напълно. И какво получихме в това? От това, че Той даде живота си до край. Получихме своя живот. Получихме живот изобилен, благословен. Понеже, казва Павел, съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашно, нито бъдеще, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание ще може да ни отлъчи от точно тази Божия любов, която е в Исус Христос. И тя се разкрива чрез Исус Христос към нас. Зададох си още един въпрос. Аз сигурен ли съм, уверен ли съм, че нищо не може да ме раздели от Божията любов в Исус Христос? Вярвам ли в тези думи? Сигурен ли съм? Аз приятел ли съм с Бога? Знаете какво е приятелството? В притча се казва, че приятел във време на нужда е по-верен от брат. И в живота сме го видели, че имаме приятели, които наистина са по-верни от наши братя, кръвни или сестри. И са проявили по-голямо състрадание, съчувствие, помощ, подкрепа. Задавах този въпрос дали аз съм приятел с Бога, не дали Той е с мен. Защото в Словото пише, че Той даде живота си за мен. Това е достатъчно, за да ми докаже, че Той наистина ме обича. Аз готов ли съм да дам живота си за Него? За Неговото дело? Аз готов ли съм да устоя във вярата до край, дори да пострадам? Тези въпроси ще дадат отговора. Дали аз съм приятел на Бога? Дали аз съм готов да дам всичко за Него? Дали аз обичам Бога? Отговорът е да, аз обичам Бога и условието, знаете ли кое е? Като остана верен до край. Да бъда верен приятел до край, до края на моя ден, когато Господ ще ме вземе при себе си. Този, който върви с тебе в трудностите и ти е казал, че ще ти помогне, а пък на средата на пътя се откаже и се тръгне. Каква помощ ми е показала? Малко, до някъде. Но Христос иска да извървим пътя с Него до край. Не да се откажем на половината. Ние приятели ли сме с Бога? Прочетох една мъдрост някъде. И там един мъдрец попитал един човек. Колко приятели трябва да има човек? 100 приятели? И за да намериш отговор на този въпрос, казал мъдреца на човека, ще ти задам един въпрос, една гатанка. На едно дърво има една ябълка. Ябълката се намирала на най-високата част. Колко приятели са ти необходими, за да достигнеш ябълката? И той извикал двама приятели, качили се един върху друг, не можели да стигнат ябълката. Извикал още двама-трима приятели, направили така стълба, един върху друг се качили, пак не можал да стигне ябълката. Извикал още двама-трима, но много нависоко са се покачили, не били стабилни, тръгнали да падат и не можели да стигнат до ябълката.
И мъдрецът му казал: не са ти необходими 100 приятели, за да достигнеш ябълката. Необходим ти е един мъдър, за да знае как да реши проблема. Например, да ти донесе стълба. Затова в нашия живот доста често ние искаме да имаме много приятели в най-различни области. Този, защото чрез него може да имам връзки еди къде си. Този, защото там еди какво си. Този в тая област, защото ако имам нужда, това той ще ми помогне. Аз мисля, че Христос ни е достатъчен. Защото Той може да отвори врати навсякъде. Ако нашето приятелство е само по сметка заради облаги, то не е приятелство. Затова с тая мъдрост искам да илюстрирам това, че Христос е достатъчен във всичко. Да, в нашия житейски път ние имаме приятели, имаме в най-различни области, в най-различни среди. Но само един е верният приятел, който даде живота си за нас. Кой ще ни обвини? Кой е този, който ще ни осъди? Христос Исус ли, който умря за нас? Един мъж, американец, бил шофьор на автобус и карал една екскурзия. В автобуса има около 40 човека и отивали на една екскурзия. Той също бил християнин, в автобуса бил с християни. И автобуса, волана, загубва управление. Върти, автобуса не завива. И в един завой чупи мантинелата и падат в една пропаст. Загиват половината хора. Шофьора го съдят за убийството на хората. Той се опитал да каже, че автобусът се е счупил волана, не може да се завива, кормилното управление се е разрушило и не е заспал, не е това, че той е причинил катастрофата, но просто превозното средство е станало неуправляемо и това е довело до катастрофата. До толкова се натегнала обстановката, че той бил решил да си сложи край на живота. Но на процеса изведнъж от някъде се появява един свидетел. И той се изправя и казва: аз бях в колата, която се разминаваше с автобуса и видях, че шофьора правеше всичко необходимо, за да спре автобуса, но автобуса просто беше неуправляем. И този мъж с неговите показания довел до там, че не го осъдили. И бил оправдан. След процеса човека е изчезнал. Не можал да го намери. И този мъж задал въпрос на Господа: Господи, защо? Защо това ми се случи? И Господ му дал следния отговор: ти си една китара в моите ръце, на която аз натягам струната. И трудностите в живота ти са като тая натегната струна. Колкото по-трудно става, толкова по-натегната струната става. Но Господ никога няма да скъса струната. Защото колкото повече натяга, толкова по-хубав звук издава. И това много добре илюстрира нашия живот. Че ние имаме трудности, имаме страдания. Но нищо няма да скъса нашата струна. Защото Господ е този, който допуска нещата в живота ни. И тук искам да цитирам 28 стих. Но знаем, че всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога, които са призвани според Неговото намерение. Господ ни обича. И когато идват трудности в живота ни, имайте вяра, че Бог е в контрол. Не знаем защо, не знаем как, по какъв начин. Изхода от ситуацията не го виждаме, но знаем, че Господ е в контрол. И Той ме обича до край. И нещо много важно, с което ще завърша. Ние не сме от този свят. Нашето царство не е от този свят.
Ние сме от Небесното царство, от Божието царство. Живейте като хора, които принадлежат на Божието царство. И тогава няма нищо, което да те спре, да те задържи, да те оплаши и да те стресне тук на тази земя. Живота ни е започвал тук и ние сме от едно друго царство, на което царство нашия цар е най-великият цар, най-силният, най-любящия, този, който превързва всяка една рана, този, който избърсва всяка една сълза, този, който дава всяка една утеха, в каквато и да е ситуация. Този, който ни даде живота, този, който ни опази живота, този, който ще възкреси живота ни, ще прости всичките ни грехове, оправдани, изкупени, не ни обвини, не ни смаза, обикна ни до край. Нека да бъдем и ние такива хора. Да бъдем едно невероятно огледало на нашия Бог. И ние да обичаме. И ние да прощаваме. Трудно е. Нека да простим. Нека да мине на наша сметка. Бъдете широки. Отпуснете се. Не се страхувайте. Доверете му се. Бъдете приятели с Бога. Обичайте го. Направете Христос вашия най-добър приятел. Не да бъде като сервитьор или като някой, който само да искаме от него неща. Донеси ми това, имам нужда от това, погрижи се за това. Той е жив, той е тук до нас и иска да бъдем приятели с него. Бог да ви благослови и се моля Скопие, Македония да бъде благословена и да успявате във всичко. Предстоят ви едни промени. Чувам, че името на Македония се е променило. Чувам, че нещата с Гърция се затоплят. Чуват се едни хубави неща, които евентуално ще станат. Ще се включите евентуално в Европейския съюз, в НАТО. Кой го вижда за добро, кой не, знайте едно, че Бог е в контрол. Каквото и да става, Бог е в контрол. И Бог управлява. Всеки един, който е поставен на високо и издигнат, е поставен от Него. Така че, нека да имаме пълно доверие за живота си, за това, което предстои и да знаем, че всичко се действа за добро.